приятел, пееш ли? Объркам къса, бе, за това е ден. Ще объркам къса. За това дера, бе. Не, ей. Но той не дера нарушно да си играе. Пуска ногти. Играе си като мене, в смисъл, че тя го гони, той търчи, накрая потупне. И на мене е пускал, на тебе е пускал, това му играта си.